Определено си има. По-бързо да дойде момента, който всички знаем, че ще дойде. Ще оздраве. Това му пожелавам. Нищо друго. Знаем, че ще стане и следващия матч, в който пеем заедно химна, да бъде скоро, заедно с капитана ни. Да се оправи отново, да ни радва на терена. Пожелаваме му бързо да се оправи и се очакваме отново с националното панел и капитанската терена. Този позитивен лъч към Стилян идва от всички фенове в България.